И коста хора, аз съм действатели BG и най-накрая си инсталирах Fruit Ninja на тея тук хелоинските. И честно казано, това го правя доста късно и не знам въобще какво се прави тук. Просто дано да не трябва да даваш пари на това. Не пари ми да не даваш такива от зелените, защото на мен ми трябват. Вау. Мале, това какво е яко. Мале, тук колко много бомби дойдоха. Аз доста неща пропускам като цяло. И днеска и утре ще има доста клипове, защото почивам. Има избори в нашето училище. То не знам в кое няма да е. Game over. Толкова малко остана и щях да спечеля. Не ми се играе на това. Аз просто влязох и то нещо направи тук. Миналата година имаше някакво безплатно острие или там какво. Тая година не знам дали ще има. Май няма. Е, това беше острието. Да, май няма. Сигурно ще направя още игри на това, където току-що играх. Сега, а не да знаете кога. В следващия епизод. XD. Ама аз не съм си пуснала звука. Аз сега разбрах. Омага, сега чак си пускам. Колко съм зле, как мога да не си го пусна, толкова ли съм зле. Нищо, все пак този клип ще бъде качен. Давай, искам да направя много хитове. Ами, тъй съвсем добре. Да, мотивам да играя на това. Мисля, че не ми бил това. Вау. Тия са ужасни и не знаеш откъде ще ти дойдат. Какво е това, бе? Опа. Не се оплюх и ми... Естествено Game Over. Искам пак. Няма, ще го победя това. Що ме безплатно. Последните няколко епизоди на това са... Последните епизоди на... Както и да е.
Мисля, че трябва нищо да не изпусна, за да спечеля. Да не е така, защото това е невъзможно. Пропуснах едно тука. Не! Ей, това го направи много малко. Що това ми го върна от начало? Да бе. Не знам какво трябва да правя тук. Какво стана бе? Оле, какви са огромни плодовете. Как твърди това? Отново гейм овър. Ама какво трябва да правя тука? Айде последна игра, защото ще ви стане скучно. О, ама тия са различни. Искам тука. А, не, това е било с ябълки. Ами, не знам какво е това. Но само знам, че няма да играя на него. Защото не мога на тия двете различните и даже на всички различни. О, yes. Вау, това беше яко. Мех. Fuck. Сега вдигам лев. Добре, не вдигам. Мисля да си купа дъска. Не знам, никога не съм си купувала дъска. Мисля, не. Прибирай се. Не бе, оф. Мислих си, че я купих. Това остарие винаги ме е кефило.
нарочно правя така. Оп. Не, пропуснах едно нещо. Тук не знам как не ударих бомба, ама късмет. Това малко. Тази игра просто е много лагава. Нали, когато не удариш бомбите. Или може просто наистина да не си ги ударил. О, 40 хита! Ръката ми се измори. Ай, сега вдигам левел вече. И нищо не отключих. Ти острията на 18 ли бяха? Да. Значи още 3 левела. Не бе, не искам той. Искам това. Това острие е малко макефи, защото като такова ще е някакво такова дебело, както и миналото. Тия по-дебелите острията макефят просто. И шарените. Тук няма да имам въобще висок резултат. Вижте на 25-та секунда, само 100 и... не знам, 118, да. Три 8 хита мислех, че ще направя повече, защото е такова хей така с 3 ръце. Милки мисля да направя още една игра. Всъщност последната игра ще е на тези. Но мисля, че няма да имам... А, не, имам 5 златни ябълки. Това иска 50. Абе, с свинята. О, чак сега забелязвам, че това е с пари лепи. Това острие, вижте. What? Това ми направи бомбите по-големи. Това колко грешно прозвуча. Това ми направи плодовете по-малки. Това отново ще е гейм овър, що пък да не. И както и да е хора, това ще е всичко за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Аз бях 10 Телибеге и чао!